Защо е по-трудно да получите share код? Вижте повече в нашето видео, а при необходимост не се колебайте да се свържете с нас за съдействие. Причината за по-трудното получаване на share код е, че хиляди злоупотребяваха с апликациите за статут. Правителството пусна тези апликации за статут през 2019 година с цел, който може да кандидатства, отговаря на условията, има право на статут да кандидатства и да получи такъв. Така също, докато се чакаше решението, за да не ощети жителите на острова, те получаваха share код, който им даваше права, подобни като на хората, които имат статут. С този код имате право да работите, да наемате квартира, отваряте банкова сметка и се обучавате. Начинът да се получи share код след октомври 2024 е да пуснете самостоятелна апликация или такава за присъединяване към някого и апликацията да бъде приета за разглеждане, да бъде обявена за валидна. В момента, в който пуснете апликация и тя бъде прегледана и сметната за валидна, получавате имейл с писмо, наречено COA, и вече може да издадете share код. В това писмо има един файл от няколко страници. Ето два варианта, при които може да получите share код в момента. Вариант 1 – самостоятелна апликация. За да бъде апликацията валидна и да получите share код, ако кандидатствате въз основа на самостоятелно пребиваване, вие трябва да сте били в Великобритания преди 31 декември 2020 година. Ако сте били преди тази дата в Великобритания за по-малко от 5 години, не е трябвало да напускате Великобритания за повече от 6 месеца от тогава до сега. Ако сте отсъствали от страната между 6 и 12 месеца, в някои случаи може да се уважи това отсъствие, така също трябва да имате уважителна причина за кандидатстването си след крайния срок. Ако никога преди 31 декември 2020 не сте били в Великобритания, няма как да пуснете апликация и да получите share код самостоятелно. Вариант 2. Присъединяване към близък роднина по пряка линия. Хора, които имат близки роднини в Великобритания със статут, ако отговарят на куп условия, също има възможност да получат share код и евентуално статут. Може да се присъедините дори хора, които не са имали статут, но имат британско гражданство и са българи. Първото условие е да са роднини по пряка линия. Това са деца, родители, съпрузи, баби и дядовци, прабаби и прадядовци, внуци и правнуци, партньори, с които живеете на семейни начала. Тези хора трябва да са били близки семейни членове и преди 31 декември 2020 година и все още да са ви роднини. Също от голямо значение е дали тези хора са идвали в Великобритания, кога е било това, дали са имали неуспешни апликации за share код и статут. От това зависи дали ще получите сега share код. Други начини за получаване на share код вече няма. Ако имате нужда за консултация, получаване на share код, статут, виза или по-друг имиграционен въпрос, не се колебайте да се свържете с мен, Атанас Чиков. Аз съм лицензиран имиграционен съветник в Великобритания. Телефона може да го видите тук, 077 8606 7076, имейл atanas@chikov.com.